Започва Звездна Одисея с Маргарита Джипова. Здравейте! Да, започва Звездна Одисея. В студиото при мен вече е Маргарита Джипова, за да ни каже какво нашепват звездите за вече стартиралата есенна седмица. Здравей, Марги! Здравейте всички скъпи слушатели! Аз съм Марги Джипова, а вие сте със Звездна Одисея. Всяка седмица в понеделник, точно в 10:10, заедно ще споделяме най-важните астрологични събития за седмицата. По този начин се надявам, че ще успеем да се възползваме максимално от енергията на планетите, за да имаме една хармонична и удовлетворяваща седмица. А именно, вчера, точно в 7:07 сутринта, посрещнахме магическото новолуние в Скорпион. Новолунието е време, в което Слънцето и Луната обединяват сили и точно за това енергията дава много силна. В първите 48 часа можем да си пожелаем желания, свързани с знака, в който се случва новолунието. Най-силна е енергията в първите 8 часа, но и днес можете да се уедините, да помислите внимателно какво желае сърцето ви и да напишете на лист хартия до 10 желания. Важно е да знаете, че желанията трябва да се отнасят само единствено за вас. Не е редно да се бъркаме в чуждата съдба. Темите, свързани с знака на Скорпиона, са освобождаване от чувства на ревност, контрол, самоосъждане, обсебващи мисли, трансформация на духовно ниво, дълбочина на мисълта, интимност и сексуалност, психологическо развитие, финанси или лечение на органите, управлявани от Скорпиона, а именно дебело черво, пикочен мехур и полови органи. Пожелавам ви всичко, което намислите, да ви се сбъдне от сърце. Новолунието в Скорпион ни подкрепя през следващите седмици да се освободим от всички вече остарели модели на мислене, всички поведения, които вече не ни принадлежат. Скорпионът е знак на промените. Той знае, че нищо в света не се губи, просто се трансформира. Така че опитайте се да надникнете в тъмните кътчета на вашето съзнание и се освободете от всичко онова, което вече ви измъчва, тормози, вече не е ваше. Имаме и подкрепата на планетата на волята и самоутвърждаването Марс, която в момента е в много силна позиция в знак Овен. Около 2 месеца Марс се движеше назад или ретроградно, което затрудняваше много дейности, свързани с волеизявата и физическата активност. Сега обаче можем активно да действаме на всички Марсови фронтове. Можем да стартираме ремонтна дейност, строителство, да си закупим автомобил или пък да започнем спортна дейност. Ще спадне и напрежението по пътищата и надявам се, ще се повиши имунитет. Овни и Скорпиони, можете да си отдъхнете. До края на месеца ще бъдем по-чувствителни, по-разсеяни, някак влюбчиви. Ще имаме нужда от повече близост. Лесно може да ни обземе меланхолия или пък да си спомним нещо негативно от миналото, особено в любовното партньорство. В този период не е добре да се връщате към стари рани, защото може да развалите хармонията на настоящето. Също така, бъдете внимателни в работата си. Възможно е да ви излъжат или в резултат на разсеяност да допуснете грешка. Освен това, тази седмица много внимателно влагайте финансовите си средства, не правете необмислени покупки. Още днес Луната е в експанзивния и позитивен стрелец. Усещаме още от сутринта така много приятна и позитивна енергия. Прекрасно начало на работната седмица. Краси, аз още от сутринта се чувствам изключително бодра и заредена с енергия. Аз също. Денят е подходящ за творческа работа, за обучение. Днес може да стартирате нов проект, нещо, което сте мислили до момента, не сте имали възможност да реализирате. Енергията на новолунието ще ви помогне да постигнете успех. Но обръщайте внимание на детайлите. Много вероятно е да сте разсеяни, да пропуснете важна информация или пък да срещнете хора, които да се опитат да ви подведат или да ви умаят със сладки приказки. Днес можете да подадете заявление за регистрация на фирма или да се занимавате с правни въпроси. Утре, вторник, денят ще бъде много лек и приятен за общуване. Добър ден е за комуникация с чужденци, за забавления с близки приятели или пък за посещение на културно мероприятие. Във вторник може да получите неочаквано вдъхновение или гениална идея. Не бързайте обаче да я споделяте. Обмислете я добре. Възможно е идеята ви да бъде приета като твърде екстравагантна или непрактична. Въобще във вторник не е добре да предприемате важни решения, да подписвате договори или пък да правите важни планове. Защото вероятно е ситуацията да се промени изненадващо за вас. Понеделник и вторник, когато Луната е в зодия Стрелец, се активизират зоните на бедрата, вените, черния дроб и сетивните органи. Днес и утре не е добре да предприемате операция на тези органи.
В сряда Луната вече преминава в консервативния и сериозен Козирог и ще се усетим претрупани с работа и отговорности. Важно е да не влизаме в конфликти с шефовете или с хора от държавните институции. Въобще, сряда и четвъртък не са добри дни за общуване с държавните органи и представителите на властта. Ще ни вълнуват основно земни въпроси – пари, работа, имоти. Но твърде голямо притеснение в тези области може да ни донесе болки в кръста или в коленете. Затова един масаж за отпускане на мускулите ще ни се отрази много добре. Пазете се в сряда от внезапни падания или изчупвания, особено за възрастните хора. Четвъртък е леко напрегнат ден. Комуникацията с жени ще се случва по-трудно. Също така е възможно да ни се прииска да похарчим пари само и само за да подобрим настроението си, но не се препоръчва емоционален шопинг в този ден. Няма да харесате това, което сте си взели още на следващия ден. Сладката храна също няма да оправи нещата. Добре е да се концентрирате върху работата и да свършите всички онези неща, които сте отлагали досега. Въобще, за да може денят да ви е ползотворен, хванете се с най-трудната работа, която изисква изключително съсредоточаване и задълбочаване. В четвъртък. Четвъртък, също така, след 1:30 е добър ден за подстригване на косата. Общото състояние ще се подобри. В петък Луната вече е в свободолюбивия и бунтарски водолей. Петък е добро време за участие в събрание, конференция, за занимание с интелектуална и творческа дейност. Ще изпитваме някакси досада от ежедневните домакински задължения и ще ни се иска да изживеем нещо вълнуващо. Но все пак не прибързайте в решенията и в действията си. Възможно е да чувстваме нервно напрежение при комуникацията си с братя, сестри или пък деца. По-добре изберете друг ден за изясняване на отношенията. В петък ще ни се иска да споделим идеите си и мислите си с съмишленици. Това е добър ден за работа в екип. В петък и в събота, докато Луната преминава през знака на Водолея, е полезно плуването. Водата има благотворно въздействие, защото позволява на кръвта да се съживи и нормализира енергийния баланс в организма. В събота планетата на любовта Венера преминава в знак Скорпион. Въобще е изключително скорпионово време. Чувствата ще станат по-интензивни, по-дълбоки. Възможно е да изпитваме ревност в този период. Ако обаче успеем да се освободим от съмнението и подозренията в периода на Скорпионовата Венера, са възможни да възникнат много дълбоки и чувствени отношения. Посветете уикенда на близки приятели, активна почивка, разходка в природата или занимание с изкуство. Въобще всичко това, което ще донесе радост на душата ви. Хубави неща. Пожелаваме си и ги правим. За мен беше огромно удоволствие да бъдем заедно и днес. Пожелавам на всички вълнуваща седмица и ви насърчавам да слушате активно вътрешния си глас. Много усмивки от мен и до следващия понеделник. Вие бяхте с предаването Звездна Одисея с Марги Джипова. Разделяме се до следващия понеделник в 10:10. Аз и Марги ви желаем здраве и много късмет.